Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили, скъпи приятели. Сега една тема, която е останала малко назад в времето, но според мен все пак продължава да се коментира, и тя именно е случилото се с Макс Верстапен по време на Гран При на Белгия. Рейс контрол изобщо не разгледа поведението, камо ли да го накаже, каква е реакцията, какво изобщо, нито пък за първия инцидент. Да коментирам още веднъж събитията от Спа и случилото се около Макс Верстапен. Значи това, което трябва да кажа, е, че с пристигането ни на Монца, просто атмосферата бе нажежена до червено около Макс Верстапен. И за това, което беше казал по адрес на Жак Вилньов, и за онова, което стана в Белгия, наложи се среща между Макс и Чарли Уайтинг. Заедно с това Чарли Уайтинг се срещна и с пилотите на Ферари. Изобщо попадна в центъра на вниманието Макс Верстапен, от една страна като поведение, като начин на каране, като мироглед върху всичко това, което се случва. Като се върнем назад в така неговата вече не и чак толкова кратка кариера във Формула 1, инцидента в Монако с Грожан и предупрежденията, че той може да направи в близко бъдеще много-много сериозен инцидент. Всичко това е от едната страна, от другата страна е поведението на ФИА и на комисарите на различните състезания. Критиките в тази посока са изключително големи, тъй като това, което стана с Макс в Белгия, действително предизвика буря и сред самите пилоти, и сред част от медиите, които смятат, че поведението на ФИА е крайно непоследователно. Буквално на самата пресконференция на ФИА, част от състезателите в четвъртък на Монца заявиха, че подобно нещо не може да се толерира и че не може едно и също поведение в различните състезания да бъде окачествявано като опасно, да бъде наказвано, в други състезания да не бъде. Ще се търси в някакво близко бъдеще уеднаквяване на критериите или комисари, които да бъдат едни и същи на всички състезания, а пък по отношение на Макс Верстапен, мисля, че той беше предупреден много елегантно и много твърдо едновременно, че поведението му трябва да се промени. Ако така внимателно се анализира състезанието на Монца и начина по който той го проведе, ще се види, че всички тези разговори доведоха до известна промяна. Сега той е много млад, много амбициозен и в началото на кариерата си огромна част от най-големите пилоти са имали сходно поведение. Така че пак трябва да се погледне от различни ъгли към онова, което се случи на Спа с Макс Верстапен, но ако има причина за някакво притеснение, то е свързано дори не толкова с неговото собствено агресивно поведение, с опита му да се наложи, да се покаже пред големите. В следващите състезания те ще знаят, че той не е мек, че той няма да отстъпи от една страна, но от друга страна това, което има като упрек, наистина е насочено към ФИА, защото в крайна сметка рейс контрол е този, който трябва да въведе ред, както в всеки един тип човешки отношения трябва да има в крайна сметка някаква линия, по която да може да се придвижват отношенията между отделните индивиди. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.